Малка или голяма? Замена. На снимка ли си? Да, да. Наядено е биса. Глед, глед, глед. Има сила. У, голяма, голяма. Метровка има. Ако скъпш си пък на камъка ли, ти можеш да стъпиш тук. По принцип. Не знам дали ще е по-удобно. Но внимай. Само че нали знаеш, кепа няма дигаш, че после е много нехилистичен. Пъхай го. Пак замина долу. Няма, няма. Тя не му и влице, о, търба! А, влезе. Голяма е. Внимай да не се разтъква. Какво е десятка? Може и 12 да е. Взима е, че аз не мога, човек. Майко, какво панахме ние, бе, братки? Ало, си лукне се, че? Мале, бе, ти е голяма кифа. А? Ето е човек за риба. Брат, той е над 10 кила. Гаранция ти дам. Човек, той е над 10 кила. Колко голямо око има. Браво, бе. Аз си казах, че той е добре. Голямо ми се строя. Я даш малко пръчкишка и закачи тук вирбола. Виж, тук е тук горе. Ало ти трябва. Ху. Човек, за пари път живем такова снеще. Да не станем да правим тук рекорди в Финландия, човек. Да. Я дай той. Клещите. Чакай, чакай, шава. Я ще скъса кепа, човек, ако се разтъклонал. И бах ти животното, човек. Не мога да е фанат. Чакай, това надам. И чакай, сега ще я завъртим. Знаеш какво? Не държ малко така кепа. Да, откачу го най-добре. Чакай да я фърдам с тази плечка. Мегатонката ми се губи. Ти от ли си, човек? Човек, той е много голям. Аз не съм виждал така да... Така да сега не съм фащал. До 10 кила съм фащал, ама ти... Ти човек ще е повече от 10 кила. Ух, беше са. Не? Дръж кепа. Их, че уста, отворяма. Майко! Човек, на който и нещо е. Бачкат ли кещи? Бачкат, бачкат, да. Чакай, искам малко да не е. Тя майко, че налапава той, ама за нуле ли е кантара при един? Ти сега го такова, махни го. Нула е. Махни го, пише. Да. Нула? А. Нула, не? Да. Ела, тук еш. Майко, мила! 13,6. Не, чакай, тя беше на земята. Тя беше на земята. Кантара е до 15. Дигай още, още дигай. А? 14. 13,7. 7,8. Ма тя беше упряла долу като... 13,7 задържа. 13,7-8. Вземай телефона ми. 14 кила е бати. Телефона снимай с твоя. О, майко, че бе! Чакай, сега ще пусни. Не, аз не мога да я дигна.
готини, май. Ай, снимайте, снимай. Голямото посочай за рулетката. При теб са. Аз какви риби имат, като отли си 14 кила. Най-мери, за много знаеш, че там деца. 120 санта, да. 120, даже виж рибата е изкривена тук долу. Значи трябва да е повече. Дай да изкараме малко по-настрани. Ей така. Да. Наравно е така. А, тук пак не е равно. Ей така, да. И от предната човката. 120, толкова. 120. Да. Човек, гледай това глава. Дай да варим при мамката се опитаме. Как стане, не знам. Трябва обаче нещо, една клечка друга земи. Е, оттам ще чупи една да може, е тя на земята му. Не може да отворим и да я пускаме. Тя е една кука по принципа, ама... Той ако ма гризни... Ей, отиди. Е, чакай, че отвориш устата и се решава. Видях я къде е. Навътре е. Последното. В последните хили. Аз ми мога бъркна чак за там човеко. Ще фана при мамката за някъде. Да излезе, да излезе при мамката. Тя ще се откачи. А така? А, откачи се добре. Да. Сега обаче аз съм мърсен, как да снимам. Изми си ръката. Няма ще... да ме снимай тогава. Отиди пак там. Ах ти живот, като човек. Да. Човек голям е. Чай, тук ще го оставя на рулетка. Дай, ма, дай. Няма, как че е като... Пръста ми вътре в рилети малко вли. Край на маратонката влезе. Сега ще тръгне тя, ме. Е, голямо животно, гледай какво става вътре на водата. Ще тръгне тя, ме. Да не ми обръща кореми само. Хай първи малко вода отгоре. Не мога да я стигна, да изяме за опашката. Тиже. 14 кила, 120 санта. Я има импулс вече. Почваме да шава.
сме на тръгне вече. Още малко. И е готова. Още бабо не пуска още. Види белана, ама. Надясно за мен. Изми ми маратонките. И бах. 14 кила. Отворих сезона с голяма риба. Да. 120 санта. Малка ли? Голяма е. Ама като видях как дърпа, ми стана ясно. Е, добре, стои. Кръв. Кръв е, то сега ще се изчисти. Е, 3,80. Не е коста. Скъса рибата на бъл.